човек дали да броя, ама нямаш удар. Тя си падна от нищото. Как ще нямаш удар? Не удари, май. Ти си преценил на място, вътре се усещат по различен начин. Аз не видях, че е препадал, с това случай. Се въздържах от физиология. Уплаших по едно време как при... Или много преигра, просто не можеше да диши и преигра много. Не, тя беше страх, още в началото да се подгъва с краката. Може да препадна от страх. Защото Злана ми вика, каквото каже доктора. И мъжи и жена така да не биха я... че не биха я пуснали. Глуп бой. Тя ако не стане... Да си е нокал. Защото то реално, когато има... Доктор само ще го оправи, ама тя не може. Когато няма значение, когато има легален удар в главата, излязат точки, то си е нокал. Добре, ще го десет, ако не стане. Да, той лекар между време се оправи. Да. Тези класи да се пръстват. Ооо! Да, бе, мъжите мъжат само с първенката игра. Да, но има тайминка. Това е яко. Бавно е, тромаво е, но гърто е има тайминка. Някакво. И все пак, то грен брак има нещо, че няма болни крони, няма че. Само първен крак. Да. Ако искаш. Вземи си писните и прошу. Old school in the pub. Yeah. Ти нали знаеш за Бет? Да. Е, на 13 клас сме играли, ето така. Аз си запомнях. И ритър заден крак. Бухаш. Old school. Се падаш от всякъде и ритър заден крак. Колко? Стоиш един крак и ритърш обърнен крак. Е, 6. Е, и 19 е на крак. Ти си диск цел ден на нея. Да, вече ми е някакво. Тя си го спре, той си го бие в глава. Нали? А така си прави. Прави си убойни, не знаете ли? Не, убойни. Е така, Куро, Нерио. 4 пъти тук да беше. Какъв да го зашивете, да му се пълна. Да, с елиминация. А, все още. А тук имаме само елиминация. Червена капка. Хухет. На глухет. Окей. Бели мир за
дремва черпа. Надявам се на тази степа. Далеко да падат очите. То колко не си от тук не бележи? 26. Има два шута на 47, другите са имаме късо. Има 19, 26 имаме късо. Има дробу. Имаш телевизора, ама ходиш на кино, нали? Това където на един кантар. Тока. Той на един кантар. Бенци вика, аре, някъде за шаралица, нали? Ще бяхме на кантар от двама постани. Тя е, аз е заеда. Бенци вика. Това, че пред вратата има вратар, не значи, че не трябва да пробва да караш дома. Тя е за и е убита. Оу! Много зле. Много зле. Не гледах табото там. Ще не мери. Вадо, вадо! Хед, глухед, глухед! Окей. Okay.